Искате ли да оптимизирате вашите финанси? Искам да ви дам няколко съвета за финансово планиране в края на годината. С наближаването на края на финансовата година, този март, е време да поговорим за подреждането на вашите финанси. Подготвили ли сте си сметките и оптимизирали ли сте си ползите от ISA? Аз лично съм един голям фен на инвестиционната ISA и се възползвам от 2015 година, за да се възползвам от тези сладки, освободени от данък печалби. Но, ако инвестициите не са вашето нещо, има също и Cash ISA. Може да бъде един много добър ваш приятел, предлагайки един стабилен доход 5,7%. И това увеличение стана тази година. Става въпрос за това да накарате парите си да работят за вас, без данъчно облагане, върху печалбите. И за тези, които мислят за дългосрочно, помислили сте си за индивидуален пенсионен план с самостоятелно инвестиране, казва се СИП, с възможност да инвестирате до 60 000 тази година, това е един умен начин да спестите от данъци, докато изграждате гнездо за вашето бъдеще. Ако управлявате бизнес, е критично да останете напред с едно умно финансово планиране. Пропуснали сте този път? Чудите се как да максимизирате финансите си за следващата година? Не се притеснявайте, аз съм тук, за да ви помогна. Свържете се с мен, изпратете ми съобщение или си запишете час за разговор. И нека се уверим, че не само сте готови за следващата година, но и сте напред, наистина сте напред за една добра финансова година. Заедно можем да го постигнем. Затова, за всички, които живеят тук в Великобритания, не пропускайте да се възползвате максимално от вашите финансови възможности. И ако искате да се свържете с мен, коментирайте отдолу под това видео и нека да го направим съвсем скоро.